И аз да благодаря на своя ред, че и на мен ми дадохте възможност. Благодаря ви. Мерабалар, салам алейкум. Суук му? Бір тарафтан айыр дедіңіз, дер тарафтан эвет дедилер. Насы яполым? Уважаеми протокол, уважаеми гости от страната и чужбина, първо ми позволете да ви поднеса специалните поздрави на нашия почетен председател доктор Ахмед Доган. Бих искал да поздравя и празника на нашите братя и сестри християни, Коледата. Честит празник! Ние всяка година се събираме по нашите площади, поднасяме цветя и венци, отправяме нашите молитви в името на нашите герои, които докараха демокрацията в България и които докараха нашата свобода. И тази година сме тук. Пак ще препомним. Тези грозни времена се случваха, защото бяхме разединени. Когато в западните Родопи се случваха тези грозни събития, насилствената асимилация, ние в източните Родопи се правихме, че не виждаме и не знаем. Когато дойде обаче и в източните Родопи този процес и гробовете на нашите герои, в Северна България казваха, а при нас няма да се случи. Но когато стана и в Северна България, ние се зададохме един много сериозен въпрос като общност. Toplum olarak kendi kendimize bir ders aldık. Bizim bedenlerimizi kurşunladılar. Bizim bedenlerimizi dövdüler. Bizim bedenlerimizi hapislere kapadılar. Ama biz bunun dersini aldık. Bizim gönüllerimiz birleşti. Bu gönüllerin birliğinin de ismi var. Hak ve Özgürlükler Hareketi. Ако направим равносметка за последната една година, в нея се получиха едни политически процеси и събития. От тук бих искал да поздравя всички депесари, структурите на партията в целия регион. Защото ние през 2017 година успяхме да съхраним нашите ценности. Въпреки всичко. От тук бих искал да поздравя и всеки един от избирателите на Движението за права и свободи, който осъзнато защити тези ценности. Защото от тези ценности има нужда нашата родина. Само че хора, които съзнателно работеха за разединението на нашата общност, днес към нас отправят призиви да сме си били обединявали. Скъпи приятели, скъпи колеги, това е малко нагло. Първо да си поправят грешката. Първо да покажат, че си разбрали грешката си. Тези, които бяха активни в този процес. А иначе, алтернативно,
Всеки един от нас прави грешки и допуска грешки. Всеки от нас може да бъде подведен. Към всичките тези наши приятели, брати и сестри, които с чиста душа и сърце осъзнават грешките си, призивам я да намерят пътя и мястото си в Движението за права и свободи. Но всички онези лицемерни, наготово чакащи, паразити, които нямат чистата душа, нямат осъзната оценка за грешката си и пак се опитват да се шмугнат някъде наготово, скъпи приятели, аз знам, че те няма да намерят никога своя правилен път. Правилният път я намира душата. Адил арка пландуалан хедефлер. Нашия народен представител от Момчилград даде два примера каква е днешната власт. В днешната власт, скъпи приятели, участват националисти-фашисти. В днешната власт участват хора, които дърпат, бият и се гордеят с това нещо на границата, нашите майки и сестри. И прокуратурата се прави, че не вижда и не разбира какви престъпления са вършили на границата. Скъпи приятели, в днешната власт участват хора, които палят молитвени килимчета на петъчна молитва в центъра на София. Скъпи приятели, в днешната власт участват хора, които само преди няколко седмици направиха марш, чрез който да призоват да се коригират границите на Балканите. Ето такива хора днес участват във властта. И затова, ако ние преди 33 години сме осъзнали, че ако не сме единни, няма как да сме силни. Ако не сме силни, всеки може да ни стъпче правата и свободите, то днес ние този урок знаем ли го? Ние днес този урок помним ли го? Ние днес можем ли да следваме пътя на нашите герои? Ние можем ли техния завет да го оставим на идните поколения, за да живеем в мир и разбирателство, в толерантност и заедност в нашата родина? Това е нашата борба. Ако се разединяваме, такъв резултат ще получаваме. Ако сме обединени и силни, няма да го допускаме. Искам и аз да ви дам един пример от Народното събрание. Джейхан Ибрямов виждам. Излез да те видят. Хайри Садуков, излез, ето тук да ме видят хората. Излез. Скъпи приятели, една партия нарекла себе си партия за европейско развитие на България, на нашата родина. И член на ръководството на тази партия, вижте наглостта, днес е председател на Комисията по правата на човека, откъдето Джейхан Ибрямов и Хайри Садъдов подадоха оставка. Нали знаете защо?
Защото Красимир Велчев, който днес заема длъжността председател на Комисията по правата на човека, излезе от трибуната на Народното събрание да говори, че някой се е самонаранявал. Че жертви не е имало. А какво е имало преди 33 години на този площад? Тези хора не само, че не искат да го виждат и да го знаят, не само, че не разбират какво е това права на човека, те се опитват и да внушават нещо друго. И тъй като такива хора нямат място там, ние с тези хора не можем да сме рамо до рамо в борбата за правата на човека. И затова му поискахме оставката. Призовахме и институциите на държавата. И президент, и премиер, и председател на Народното събрание да се произнесат по тази тема. Да сте ги чули? Аз поне не. Нещо повече. Един от тези националисти, фашисти, говори как трябва да бъдем смачкани. Призовахме институциите на държавата. Президент, премиер, председател на Народно събрание да вземат отношение. Да сте ги чули? Да, ама идват и застават измежду нас и казват, ние сме за европейско развитие на България. Лицемерие. Наглост. Затова, уважаеми приятели, бих искал да ви пожелая здрава и успешна 2018 година. На всички вас по-отделно, на вас и близките ви, на семействата ви, на комшиите и съседите ни и на цялата ни родина, защото родината ни има нужда от движението за права и свободи. В родната ни политика има нужда от нормалност. А това можем да го постигнем само когато сме единни, само когато сме силни, защото това го показахме и 89-та година. Когато сме единни, сме силни, а като сме силни, свалихме тоталитарния режим. Салон Варолов!